стопанин или стопанка да станат да им наречем за здраве и берекет през новата година. Ой ви, момци коледари, не сме рано ранили, не сме късно къснили. Късни нощи, полунощи, ранни зори зазорили, дрено и кръваци чупили. До Ордена порте стигнахме на тия усмихнаните стопани, а те весело подскочиха, чемшир порти отвориха. Ние мислехме са лоши хора, а те излязоха весели и превесели. И ни дариха, подариха, дай парача. Дето я брали, трупали, вили и китили, момци кривошапки, уми хубавици. Речете от Благословите, дружино. Амин! Коледари, я да поздравим сега той усмихнат стопанин с една песен от здраве да не се оттърва през следващата година. Дружино, хамо ще един път да наречем за здраве и берекет през новата година. Добра дара, пешни хляба. Пешни хляба, превид кравай. На кравая сребро, злато, кръст дукат. Ако е медено, медна окуша. Ако е злато, златна окисия. Ако е сребро, сребро се ляло. Кой се радва, коледарци? Него Господа зарадва. Сребро и злато се е ляло и преляло и през вашите прагове да прелива. Да се лее и прелее до 3 реки. Първа река, жълто жито. Втора река, рудино вино. Трета река, мети масло. Речете, дружино, да бъде. Да бъде. Коледари, я вижте какви хубави коледни трапезки са се спретнали. Да им спеем една песен, за да им слади винцето, за да им бъде